Фестивал на светлините Лунар. Мевели Виденов и МП Студио представят Фамилия Идилия. Добре дошли! Тази вечер ще ви разкажем една приказка. Добре, представете си го повече като реалити приказка. В предишния сезон най-знатният принц избра между всички принцеса Велея и подари своята роза. Заживяха щастливо, обзаведоха покоите си и народиха чудни дечица. И както става в приказките, а често и в съседските взаимоотношения, злата вещица им се видя и ги прокле с най-страшното проклятие. Майсторът да ти влезе в къщата. Пукаха се тръбите на замъка и младото семейство бе принудено да се командирова на вилата с цялата рода, само докато трае ремонтът. Тоест, завинаги. О, не, ще кажете, сблъсък на поколенията, опашка пред банята. Млъкнете, поне новините да чуя. Ще настинат тия деца. Ама твоята хич не може да готви. Да не ми влиза в стаята. И прочие, и прочие. Но, укрилена от любов, принцесата бе твърдо решена да въдвори мир и разбирателство в къщата. Велея състави план за седмицата и, о богове, всичко се нареди. Ще скролнем набързо, че обхвата на вниманието вече ви е къс. Всеки понеделник беше женско царство. Дамите изговаряха по 30 000 думи, а джентълмените с удоволствие изслушваха всяка една от тях, а после всички дружно на шопинг в царския мол. Вторник стана мъжки ден. Барбекю, тунинг на кралските коляски, спорт, а дамите се прехласваха по игра на мълчанка. Сряда бе отредена за кулинарния клас на диджей Бабо и никой нямаше право да е без чорап. Четвъртък – ден за тик-ток танци и компютърни игри. Всички вариха ряба и си почиваха в семейна идилия. Шегувам се, разбира се. Това е повече реалити, отколкото приказка. Едва ни изчакаха да завърши ремонта на замъка, за да загърбят драгите. Но да развиха нервни разстройства, животът продължи почти по-старому. И ако трябва да извадим поука, деца, важното е да уважаваме нашите родители и прародители и да правим взаимни компромиси. И никога не казвайте на баба, че мислите да ставате вегани. Баба е възрастна, може да и стане нещо. Семейството е най-важно. Нека се обичаме и си помагаме.